Сега дай леко назад. Така, ето го тук на местото. Вижте къде ти е. Дай още назад. Така, още малко назад. Така, стоп. Сега, изключи скорост. Така, ето ти стрелките и почваме сега. Ето тук си го нагласиш. Виждаш как се наглася местото. То е в момента максимално нагласено. Така, ето. Леко така. И сега, включваш на първа. Натискаш бутон старт. И без да пипаш, пусни волана обаче. Пусни волана сега, тръгвай. Караш леко напред. Само с... Да, давай. Давай. Точно така. Давай. Тя ще си върти сама волана. Понеже бяхме малко далече, не се виждаше много добре дали сме задали мястото, но те сензорите така не че ти показват. Давай още малко напред. Давай. Още. Тя ти казва напред. Давай. Още малко. Стоп. Включи сега на задна. Така. Давай сега назад. И тя си върти сама. Пусни волана, да. Давай, да видим парко местото как е зададено. Давай, да, ще може да влезе там. Давай. Малко пътно сигурно до червенец съм го задал, но нищо. Давай. Тя си върти волана сама. Точно така. Тя е най-добре, бе. Така. Стоп. Това е. Готов си.